И здравейте, мишки и байри! Добре дошли в новия епизод на Dolat Gaming и в момента играя Майнкрафт. Да. Така, първо няколко неща, преди да свършим с геймплея. Това е лов канал. Ще се стои от поне двама човека. Какво сега? Да, ще стои поне от двама човека. Съжалявам, че ще има лак. Техно са се правили изрод. Съжалявам, че ще има лак. Просто там то ми сега в момента има вирус или не знам какво и ще има лак. Но спокойно до следващия клип ще съм го правил, обещавам. Ако успея, де. Така, ето го админа. Админа? IP? Това е админа, техно. Ето го IP-то, ще го сложи и лякър в клипа, лякър в средата на екрана. Ето го и Коки, там ВСВ са били, какво си... Модератор, добре, модератор. Така, искам кажа за техно едно нещо. Исках да взема от рекламата на ОББ. Се е сълва лапто, дето вики, той е пълен пич, дето е рождения ден. И това исках да ти го казвате, обаче лябата реклама в лета. Така, следато, представи си го, лайче имаш въображение. Така... лага да върви. Така, сега ще те блокира. Добре, оправи се. Така, сега ето сървъра. Сървъра е изключително приятен. Няма никакви лагове. Няма кой знае колко много хора, което е добре. Ого, честчета. Добре, няма кой знае колко много хора. Което ме ми хареса да има такива много хора, да няма много хора, защото е лекво фрашкано. Така си да е доста приятен. Да, това за кратко да спре с Майнкрафта. Ето това е моята къща отгоре. Съжалявам много. Така, това е моята къща отгоре. Сега няколко неща да кажа. Ще сливаме, скоро ще направим такова нещо като клипче интро за нашия канал. Може би някъде към събота или неделя. Не знам сега какво ще се пада на събота и неделя, ама... Да, ще видя. Сега днеска е 21 понеделник. Поле тогава го снимам. Не знам кога ще го кача. Следователно някъде около 26-27 ще има нов клип, нещо като интро, плюс още един. Днеска също така ще има още един клип, той ще е така само Майнкрафт, нали? Това ще е леко интро, нещо друго. Така ето го техно, той явно колесе махлелява. Докато не свърша, се разгара от мен, ще го се стои. Супер пиче е админа, в смисъл не са лекви, нали, като другите сървъри, опа. Не са като другите сървъри лекви задръстели, дето като, в смисъл, като ги помолиш за помощ, веднага ти казват, не ти казват, обърни се към модератора и лекви такива глупости. Техно с кравата ли се беше? Извъртеля кваза. Въй, кравите ли си ми пуснала, Влиза, буклук. Така. Ого, това е лота техника. Така. Съжалявам, чуете телевизора, просто съм го надул, като първия смотрю. Това не знам какво прави тук, това също не знам какво прави тук. Сега. Сега това ми се даде. Така, сървъра има супер много неща. Ларпа, вижте и сега всичките долу. Това е само първата страница. Евенти, такива глупости. Така, сега може да станете, сега като влезете в Майнкрафт, в този сървър поле, срещу СВ ставате СВ с админ, мисля, че кажи... Така да кажа за СВ-сите,
който влезе в сървъра, да си създава ли ще IP-то, ще го сложа. И като влезеш в сървъра, ако искаш да си админ, SMS админът виждате 14:40. После ще се договаряме, нали, за... Като влезете, питате Вевеле, питате Техло и така. Така, ето Legendary, ето ги виждате. Така, Premium и Legendary и SMS Hotel. Така е, Legendary Premium са ликви ракове, SMS админ си е админ, само че си от SMS. Нали, да. Warp SMS Hotel. Ле. После, че сега, като то се уше пръшкал всеки неща, ще влагане. Съжалявам листия за лага, листия... Не знам какво е било на лаптопа. Ще го заведа на проверка, ще се лакне ако има леки вируси, неща. Защото листия това... Защото това наистина товари лаптопа, преди всичко тръгваше с... преди всичко като 70-60 FPS. Нали, на... Смисъл, аз съм си, примерно на Eurotrack, на Лигата и на Far Cry съм си навалил настройките. Защото преди след с тези игри, с настройките, които бях, те бяха високи, с 60 FPS. И вляваше едно време, в смисъл нямаше 3 седмици, не бях до лаптопа. Сестра ми беше на него и да не знам какво сега е качвала, какво не. И му е сложила там някакви глупости. Кой знае с какво го натоварила. И сега да съм с 60 FPS на тези игри. Трябва да им намаля настройките на по-ниско ниво. На Minecraft не съм ги навалял, затова има лак, но така. Ето Facebook страницата, посетете това, посетете я, ще сложа в информацията за клипа. Така, лека... Да, мисля това да е клипа сега, очаквайте скоро втори епизод, този обаче е абсолютно Minecraft, нали, този беше така интро за сървъра, глупости. И да, това беше от мен, това беше от Dolan Gaming, очаквам следващия епизод, лайк, палец нагоре, каквото ще да ударичате, споделете клипа във Facebook, каквото искате правете, коментирайте, искам да чуя вашите мнения, обиди, хейтове, дъра, сточа дъра, поздравления, каквото иде, подкрепа, идеи и каквото иде. Това беше от мен. Чао!